Ето така се стърже кокос. Ето и сега един за мен. О, now? Oh, can we do can we... No, окей. Няма пликче. Тук е жега, между другото. И трябва да го изпия сега. С Орлен го пия. Това, което правят в момента, махат външната обвивка и остава само кокосовата обвивка. После го режат на парчета и на следващата машина го рендосват. И кокосовото месо го стържат на стърготинки. И става уникално.